Някои пият от радост, други от мъка, трети от сутринта. Защо българите задминаваме по пиене дори и руснаците? Какво ни струва удоволствието и какви ще бъдат последствията? Мои гости са професор Константин Чернев, специалист по гастроентерология, и доктор Александър Кънчелов, психиатър и специалист по лечение на зависимости. Здравейте! Здравейте! Много четох по темата, тъй като практически по никакъв начин не съм информирана за ползите и вредите от алкохола. И се оказа всъщност, че така ние слагаме един отрицателен знак винаги пред пиенето, но има доста ползи, когато знаем как да консумираме по-умерено, в граници, определени алкохоли. Така ли е, професоре? Темата или прави излишна реклама? Темата за алкохола е вечна. И Ивидо Веритас, поговорката е известна. Алкохола е един фактор, една причина за добро настроение. Съпътства човечеството от много стари времена. Даже четох, че професионалните стрелци пият по-малко, за да се отпуснат и да могат да се концентрират по-добре. За стрелците не мога да кажа, но... Аз ви казах, но... че много често. Знам, че при големи битки от древността са давали определено количество алкохол от Александър Македонски. А аз съм бил в казармата на времето санитарен инструктор преди 50 години, когато давахме по-малко медицински коняк на войниците в дадена ситуация. Ама това е вече по-скоро на психическа основа. Да отстраниш страха, да придобиеш повече смелост, вие употребихте настроението. Чисто физически може ли да има някакви ползи от определени количества и определени концентрати? Например, чисто за корема, за сърцето, за мозъка. Казал, въпреки че то е една напитка, която се метаболизира нормално от организма при здрав човек. Социално пиещите метаболизират по-добре, отколкото здравите. Кои са социално пиещите? Социално пиещите са хората, които фигуративно употребяват по над 100 мл, 100 до 150, между 50 и 100 мл, 150 мл чист алкохол, продължително време системно. И тогава организъмът, черния дроб, има механизми, при които се индуцира метаболизма на алкохола. Обработва се и започват да метаболизират по-бързо. Това е във връзка също с тези норми на алкохола в кръвта, с постоянно употребяваните неточни изводи, пиян, алкохолно опиянение, но тук има и специалист, който също ще се каже мнението. Social drinkers метаболизират добре и има значение за тия законови норми, които са наложени, които не отговарят винаги. Стойността на алкохола в кръвта не отговаря на алкохолното опоянение. Има много психометрични тестове, с които това е доказано. Но то зависи не само от количеството алкохол, зависи от състояние на психика, килограми, тренинг от ред фактори. И тренинг. Сега аз оттам тръгнах, колко добре тренирани сме всъщност ние, доктор Кънчелов. Моите наблюдения скромни са, че тези 100-150 мл рядко са горната граница на социално пиещите у нас. Даже мога да кажа, че масовата категория, според мен, е доста надхвърля 150 мл. Хората сядат, пият по цяла нощ, стигат до 5-6, 700 мл. Говоря за концентрат. Това на другия ден се обсъжда малко като тема на гордост. Аз колко изпих, ти колко изпих, аз какво си спомням, ти ми разкажи. Това, че е масово, го потвърждава статистиката, която ни е поставя на 6-то място в света и на 5-то в Европа, като според нея вече сме задминали и руснаците. Очевидно и статистиката има около нея да се хвали повече, отколкото реалността позволява, но иначе темата е много интригуваща и тя повдига много въпроси. Професор Чернев постави някои от тях като един доаен в българската медицина по един много реалистичен и балансиран начин. Аз пък бих си позволил да отида малко към екстремностите. Всъщност, идеята да говорим за ползите от алкохола, на мен лично ми допада, защото
независимо както погледнем едно противоречиво явление, само да махаме с пръст никога не носи полза. Ние трябва да можем да имаме отворени поглед към социалните, индивидуалните, физиологичните и психичните феномени, а и начините, по които ги повряваме. Алкохола културално присъства от хилядолетия. Той ще остане част от културата. Да. Европейската култура е култура на виното. И това ще бъде така. Обаче, както има ползи, така може да има вреди. При алкохола на практика ефектът е дозозависим, което много лесно подвежда. Ако от едно малко питие човек се развеселява, релаксира, чувства се добре, предразположен е към един приятелски, симпатичен, интересен разговор извън ежедневието, повтарянето на същото няма да има същия ефект. И оттам вече идват проблемите, да. А пък в тези категории на употреба, които отидат към прекомерното пиене, там пък, за съжаление, алкохолната... Кое е прекомерното пиене? Цитирахме 150 мл. Като нещо умерено в рамките на здравословното, приемливото за организма. От кога нататък минаваме на граница? Аз не бих поставил математически и количествено тази тема, защото тя е много субективна. Едно и също количество върху един и същи индивид, дори в различни ситуации би има различни ефекти. Тоест, индивидуалният толеранс много варира. Не бих поставил така. Така поставят те, които са готови да се хвалят колко могат да изпият, колко са изпили с нощи. И колко носят. И че даже носят повече от казаците. Но това е леко преувеличено. Това отива към психологичните комплекси. Не искам да влизам в тая тема, но хвалбата с алкохола обикновено компенсира други дефицити. И не би трябвало да бъде на първа линия. Умереното пиене, професор Черно говореше за социалното пиене, т.е. това, което е умерено, приемливо и най-патологично. Всъщност, ако погледнем критериите на Световната здравна организация, които са валидни за европейската популация и за България включително, те разглеждат количеството и честотата на употреба. И аз бих казал така, че ако ги адаптираме към нашата реалност, че всеки от нас, който независимо от количеството и ефекта, в седмицата има повече дни, в които употребява алкохол, отколкото дните, в които се въздържа, вече наближава проблемната зона. Как а количеството да разберем, минаваме... е вече проблем на метаболизиране и на индивидуален толеранс. Изключително рестриктивни са официалните препоръки, гайдлайни, ръководства във връзка с алкохолна зависимост, във връзка с соматични увреждания и така нататък, които са 2-3 пъти по-ниски официалните документи. Там се говори за 20-30 грама чист алкохол. Това означава 20 грама е една малка, не гледаме сериозно, една малка ракия. Да. Да. И там дозировките в почти една голяма част от Европа са двойно по-ниски, отколкото приетите примерно в България. 2 децилитра, 4 децилитра. Това са добре, но физиологията на хората навсякъде е тези сходна. Дози, ниски, за които говорим, е препоръчани и даже и двойни над тях, които са приети нормално в България, не са увреждащи. Добре, сега. Първо, понеже и двамата споменахте виното. Но има един много важен момент. Да. Минаването над тези дози, когато човек не е в тежко алкохолно опиянение и при системна употреба, ежедневна употреба, води до едно подсъзнателно увреждане на трудоспособността, което не става дума нито за ясна зависимост, не става дума за тежки психични промени, не става дума за тежки соматични проблеми, чернодробни
сърдечни и други. Да. Но системната употреба на по-високи такива количества води до подсъзнателно намаление на трудоспособността. Тоест, ако всяка вечер пиеш над 150, например, за един ще бъдат 100, за друг ще бъдат 200. 150 значи да изпиете 6 ръки. 6 ръки по европейските стандарти. Не, българските са 3. При 40% е 120 грама чиста алкохол. Добре. 3 чаши концентрат. Въпроса много лоши ви... са навиците, които се създават и се виждат по улиците с децата, които карат те скейтбордове и други с по 1 литър и половина бира. Чакайте, и до децата ще стигнем, защото там. Това е вече изцяло. Но говорим за междинни ситуации на предразположение към някакво увреждане. Това, което искам да разбера, е тази българска традиция, вие хубаво казахте навик, вечер да се седне на масата с ракията. До кой момент е в реда на нещата и здравословна, и от кога започва да се от навик да се превръща в зависимост, която вреди. Дори и неусетно. В момента, в който стане основното приятно събитие на деня. Много ви благодаря, че го казвате това нещо, защото вече аз имам... имаме проблем. Да. Имам теория за пиенето на българина и защо то е толкова преобладаващо. На един от българите. Само на един, да. Ето сега и от апарата или ми казват... на няколко от българите. На много от българите. Една част. Това е... Обобщението... Ма не са ли много тези хора, които много пият? Не знам кое вас? Много, кое не. Кое ето бихме статистиката много. Показва шесто място в света. На мен това ми се струва. Но това значи, че това има е много, съвсем много друго. Затова трябва малко но да... Това, нека да приеме, че е леко неточно. Защо? Да. Мислите така? Ами защото статистиката е направила математическа грешка. Това не е така. Това не е така. Но, пак на вашия въпрос. Ако този ритуал, семейен ритуал или персонален ритуал, стане ежедневен, това също е проблем. За какво? Ако в няколко посоки ще стигнем и до това. Добре. Ако маниера човек да седне с ракийката и салатката и да се хвали на комшията, на този, на онзи, на приятел, колко е хубав живота благодарение на това, да. Това вече може да е разтоварване от някои проблеми, но също става проблем. Ние говорим къде се преминават деликатните граници. Културата на алкохолна употреба не трябва да бъде свързана с салатката и ракийката. Нито идеята за българския просперитет, нито за американската мечта. Ами? С какво трябва да бъде свързан? Вие питахте къде почват проблемите. Когато съзнанието се затвори в този кръг, това вече е изключване от съвременното. Когато се прибираш, за да пиеш. И не можеш да си намериш място, да. Ако поради някаква причина няма алкохол тази вечер на масата. Вероятно от векове е много популярно, но не е правилно твърдението, че българина е такъв или че повечето от българите са таки. Една значима част. Може би 30%. Да. Тези 30%, които имат реален проблем с алкохола, алкохолици ли ще ги наречем? Или това са 30%, за които... Всъщност не. Това са хора, които употребяват количество, качество на алкохола, и имат стилна употреба, който ще доведе в следващите етапи от живота до хронични здравословни проблеми. Задължително ли е това? При някои... Ако очаквате да кажа не е задължително, задължително е. Задължително е. Защото ако погледнем в този сегмент, 30% от цялото мъжко население е едно сериозно количество. Това ще ви кажа, 30% не звучат да, малко в никакъв случай. Само 3% от населението имат алкохолна болест. Но 30% от мъжкото население имат проблемно и увреждащо пиене, което няма благоприятни ефекти.
Какви са уврежданията, професор Чернев, които могат да настъпят в следствие на ежедневна употреба на алкохол? Малко да допълня към това, което говорихме преди това. Първо, има една голяма особеност. Жените са по-чувствителни от мъжете. Във връзка с модерния начин на живот. Общо взето, има едно такова правило. Второ, в индивидуалния метаболизъм съществуват доста различия, които при хората, които не са добри метаболизатори, не могат да се създадат чувството за трайна употреба на по-големи количества. Защото алкохола се метаболизира в едно вещество, ацеталдехид, което създава неблагополучие. И когато един човек не метаболизира добре, се чувства зле и сам не влиза в тези 30%, за които говори доктор Кънчелов. Обратно, по-нататък метаболизма съществуват други генетични дефекти, липса на някои ензими, които метаболизират алкохола и също не могат да... Просто са от хората, които са или въздържатели, или въобще умерени, казват умерени. Съвсем да. Умерено. И обратно, в един момент, това за което започна нашия разговор, когато метаболизират добре, започват да увеличават количеството на алкохола. И тогава какво се случва? И тогава има различия. Но общо при възникване, вероятно и на психически промени, това ще каже доктор Кънчелов, или соматични промени, чернодробни, сърдечни и други. Основни са чернодробните. А то това не идва ли след много години на пиене? Да. Или не? Различно. В една компания, примерно 6-7 човека от години са компания и се черпят. Черпят се и с по-сериозни количества. Да. Първи при нас, при големи количества, идват двама или трима. След 10-15 години могат да дойдат другите, след като тези първите са загинали вече от уврежданието от алкохола. Тоест, в хората са съвсем различно предразположени. Да, 2 не прави 4. Днес аз съм приел един IT специалист, 48 годишен, който от 10 години пие по 2 литра ракия на ден. Сега е в тежко терминално състояние, с напълно запазена психическа функция. Интелигентен човек, говори добре. Казва, че може да издържи в болницата, защото ще се борим за живота му, без да прави делири, без да прилагаме други методи на лечение. Но е с цироза, черния му дроб е целият корем. Нормално черния дроб тежи 1,5 кг. Неговият тежи 10 кг. Но не е свит съвсем, не е крайна цироза, но целият му корем е в черен дроб. Кожата му е жълта повече от портокал. Има билирубин над 250. Казва се остър алкохолен хепатит, наслоен върху стеатохепатит или чернодробна цироза. Това вече е пример на крайния стадий до какво може и до какво води тежкото пиянство и тежката злоупотреба. Стана ми интересно. Знаете ли нещо повече за историята на този човек? Хич не е интересно. Интелигентен човек и работи до сега. За тези 10 години... Последните... Обикновено, следствие на токсични вече ефекти върху целия организъм, спират да се хранят. И когато спрат да се хранят, тогава настъпва тази катастрофа с пожълтяването и с всичко. Но това са терминални случаи. Да, доктор Кънчелов, при вас идват хора, които все още не са стигнали до, предполагам, някакви много тежки такива крайни моменти, за да се откажат. Най-често, да. И това е едно приятно явление, нека така да го наречем. Че търсят помощ преди да се наложат. Голяма част от хората, които имат проблеми, все по-често се обръщат за една съвременна терапевтична
намеси или помощ в подходящите моменти. Как тези, да разберете, че имате проблем и кога да потърсите помощ веднага след рекламите? Продължаваме темата за ползите и повече за вредите от алкохола. Естествено, доктор Канчелов, започнахме с това. Как да разберем, че имаме нужда от помощ, за да я потърсим и да не се стига до такива моменти, това, за които разказваме? Това е една от най-деликатните теми, mm-hmm. когато е необходимо да се помогне човек, който развива равен проблем. Хората, които развиват алкохолен проблем, имат психологична, метаболитна или соматична предразположеност по един или друг начин, или централно-мозъчно-медиаторна предразположеност. Какво? Централно-мозъчно-медиаторна, невромедиаторна предразположеност към определени ефекти на точно това психоактивно вещество. Което значи, че риска алкохола да им доставя повече удоволствие, отколкото на другите, и благодарение това да се превърне в ежедневие и поради това да премина границите на умереното пиене, да отида към увреждащото, рисковото и проблемното, са несравнимо по-високи. Такива хора в хода на експозицията на ефекта на алкохола развиват и психологични, психични промени. Т.е. започва един процес на психично привикване или пристрастяване. Което в какво се изразява? Ето, примерно, ако приемем, че аз пия всяка вечер. Не, че пия всяка вечер. Приемаме просто, че така се случва. Как да разбера, че нещо... По кои мои поведенчески проблеми или оплакване? Как да разбера, че нещо не е наред? Че минавам граница? Че вече ми вреди и трябва да се обърна към някой, който... Аз бих ви отговорил много директно, поради това, че пиете всяка вечер. Вече нещо не е наред. Вече нещо не е наред. Няма ли някакви странични... Пак казвам, у нас това се е превърнало в традиция, доста разпространена. Приема хора... се масово като нещо нормално. Хората го приемат като нещо нормално, да. Това вече не е наред. И с това съм абсолютно съгласна. Само, че когато хората го приемат като нещо нормално, просто да им кажем, ми не е, няма достатъчно тежест. Затова ви питам за някакви конкретни индикации, поведенчески проблеми или някакви личностни. Когато те станат видими, това вече е алкохолна болест. Те са ясни за всички. Тогава и другарите по чашка и те се погрижат за един от своите, че вече отива на зле. Всъщност, мисленето за смисъла на алкохолната консумация, това, което трябва да се преразгледа. Нашите собствени критерии, кое да, кое не. Вие попитахте в началото на разговора за ползите. Mm-hmm. Всъщност има ги. Ако ги погледнем в психологичен план, да, в някои ситуации това обяснява социалната комуникация, но дозата трябва да е умерена. И честотата също. В някои ситуации има физиологичен благоприятен ефект. Примерно при възрастни хора, алкохола има вазодилатиращ ефект, т.е. съдоразширяващ, което е благоприятно в напредналата възраст, поради това, че по един и друг начин предотвратява някои други проблеми. Но извън това, трябва да сме внимателни. Да правим нещо само заради това, че всички го правят, знаете, може лесно да ни доведе в хората грешната посока. Сега аз малко като дървен философ ще подходя, но понеже много съм мислила, защо пък точно ние пием толкова много, при положение, че и пари... Българите не пият... Ма вие сега... Но... Аз имам теза и вие като ми я оспорите, и аз вече нямам аргументи, като нямам теза. Тези... Но аз съм хванала една статистика, тук я държа здраво. Статистиката е най-лесният начин да се манипулира, е, да се позитивира, да се негативира някакъв феномен. Статистиката е особено клон на математиката, но разполага с такива възможности, че не знам това, което и аз бях прочел преди няколко дена в 24 часа, мисля, дали е точно.
Но... Защо се спекулира с тази информация, ако не е вярна? Тази информация може да е положителна. Примерно много добро развитие на алкохолния бизнес в България. Има много модерни нови фабрики, заводи, които произвеждат. Какво е включено в тази статистика? Експорт на алкохол, импорт на алкохол. Да. Ред неща могат да се направят така, че да изведнъж да отразят абсолютно нереалистично дадени данни. Понеже правихме тема за бедността и се оказа, че там и със статистика, и без статистика ясно е като бял ден, тя че стандарта ни на живот не е особено висок. Така. Това е. Но тук... И някак си правя връзка между повече двете. Повече фактори играят роля. Брой на население, не е само пряката употреба, тази цифра отразява пряката употреба на количеството алкохол в България. Може да бъде моделирана така, че да стане 50% по-ниска или 50% по-висока. Добре. В зависимост от факторите. Това е въпрос на икономическа статистика, на икономисти, на тези, които дават тези данни, които за производство на алкохола в Кръста. Добре, скривам си статистиката, няма да говорим за нея. Друго ви питам. Вие споменахте интелигентен човек, който е прекрачил границите умопомрачително. Предполага се, че интелигентните хора са наясно с рисковете, с това, че минават граници. Би следвало да са склонни на самоанализ до толкова, доколкото да видят, че имат симптоми за това, че явно си вредят. Защо те са склонни да... Примерът, който представи професор Ченев, наистина е покъртителен, вълнуващ. Той е терминален край на тази злоупотреба. Но аз съм била в и там има много-много интелигентни хора. Не само алкохол зависимен. Всъщност, не зависи от интелекта на човека, дали черния му дроб ще пострада от изпития алкохол. Зависи от количеството и качеството на изпития алкохол. Което не зависи ли от интелекта? Зависи. Обаче, този пример е пример за психологична зависимост, пристрастеност в една тежка форма. И неспособността на човек сам да овладее проблема си употребят. Всъщност, ако трябва да си зададем въпроса, кое пиене е социално приемливо, културално, съвременно и няма да ми навреди, а кое ще ми навреди и кое е алкохолна болест, трябва да направим като минимум интелигентността и изисква човек да направи разграничение в тези зони. За умереното и прекомерното проблемно пиене говорихме вече. Аз бих казал така, който пие всеки ден, сигурно си има проблем. Който от 7 дни в седмицата има повече дни, в които пие, отколкото дни, в които не пие, вече има проблем. Това е зоната, в която може да се замисли и разума да коригира поведението, избора. Обаче, ако се пропусне правилния момент, физиологичните, психологичните, централно-мозъчните промени, които настъпват със системната употреба, ще доведат до едно друго състояние, което е привикване, хабитуация или пристрастеност, което вече е болестно състояние, т.е. това вече прекрачва се в зоната на алкохолната болест, която може да бъде овладяна с специализирана терапия. Професор Чернев, можем ли по някакъв начин да разделим хората, склонни да развиват склонни, които развиват зависимости и следователно болести в последствие, по социални белези, възрастови, полови, кои са по-склонни? Например, ето, вие казахте един интелигентен човек, но това е болест по-скоро на интелектуалната или мъчкаторската класа? В алкохолните увреждания на организма има един много тънък момент, който няма обяснение в медицината. Една част от системно употребяващите, зависещите от алкохола, развиват предимно соматични заболявания, другите развиват повече психиатрични увреди и промени. Нямаме маркер, нямаме система от предсказващи фактори, които
да покажат по някакъв начин, че един човек, който вече е зависим, говорим за това, което каза доктор Кънчелов много правилно, вече е зависим от алкохола, доколко ще остане увредем скрито това, което говорихме за трудова дейност, за социални новграждани, доколко ще развие психични промени по-задълбочени, доколко ще развие соматични увреждания тежки. Има една група от хора, които зависими от алкохола, които остават дълго време в едно неутрално състояние и творят някой даже положител. Пример, Хемингуей ги е описал в разкази в това, тези оргии, пиянства и там са имена на писатели и други. Това е много атрактивно и пишно. Аз си представям един средностатистически човек, който просто си сяда на масата вечер пред телевизор и си пие. И не пречи на никого, уж не вреди и на себе си, кой знае колко. Обаче ето вие казвате, ако е всеки ден, има проблем. Аз познавам сериозни учени, които творят под ефекта на алкохола. Които пишат под ефекта на алкохола. А поети, писатели, други. Тук е пак в сферата на доктор Кънчелов, но това е интересни феномени се развиват под влияние на алкохола. Не говорим, че тези хора може да са болни, може да имат някакво заболяване, но има някаква Сещам се за един сериал, мисълта. Доктор Хаус, не знам дали сте го гледали, дали го цените, но той поради зависимост към обезболяващи влезе в психиатрия и опитваше се да обясни на психиатъра, че всъщност той без своите хапчета няма да бъде толкова добър в работата си. И даде пример с Ван Гог, който под влияние на алкохола е рисувал невероятни картини и го попита дали излекуван от това, според него той ще да продължи да бъде толкова добър творец. И отговорът беше да, без алкохола той щеше да продължи да рисува същите шедьоври, но от къщата си, а не от психиатричното заведение, в което влиза в последствие. Това е интересна интерпретация. Всъщност ние трябва да сме с отворен поглед към света и трябва да приемем, че света не е еднозначен. Най-малкото той е поне дуалистичен. В този смисъл алкохолната феноменология не би трябвало да я разглеждаме еднозначно. Полезно, неполезно. Вредно, много вредно. Приемливо, неприемливо. Тя не е в крайностите. Тя е в дозировката. Да обърнем внимание на децата, защото тук вече сякаш има проблем. Не знам вие как оценявате младото поколение, но казахте, ето те се виждат с дволитрови бири в парка, навсякъде тинейджери ходят на училище, в двора на училището пият в междучасията. Това е особено, но по отношение вече на малко по-напредналата възраст, трябва да ви кажа, че дефинитивни тежки, ако вземеме, при мен умират около 20-25 човека годишно от тежки алкохолни увреждания. Почти половината са във възрастта до 30 години. Те на колко са започнали да пият? Това пак поставя въпроса с зависимостта, тежестта на алкохолната употреба, предразположението. Скоро едно момче на 28 години, един ден беше пристояло само в клиниката и падна на едни цементени плочки и се счупи череп. Претърпя две тежки мозъчни операции. И остана инвалид от абстиненцията, че за един ден спада, доктор Кънчелов ще ви каже, в едно състояние, в което не може да се овладее и както стои прав, пада, удря се главата на цемента и загина. Вече той е тежко болен. Нали? И чернодробно, и психически, но... Само алкохол ли е употребявал? Да, няма. Не е употребявал. Той е от провинцията, някъде от габровските села ли беше. Доктор Кънчелов, вие имате ли толкова млади тежки случаи?
Но... Уви, които... да. Но масовото явление, младите хора, средата на тинейджерската възраст, 14, 15, 16, да бъдат толерирани в това да употребяват активно, е едно опасно обществено явление, едно обществено безумие. Какви са причините за това, според вас? В разумните и добре структурирани общества и държавни структури, продажбата на алкохол на непълнолетни се наказва доста сериозно. И това никак не е случайно. Тук от една страна проблем е в изграждането на един лайфстайл, на начин на мислене за света и на незрялото подражателство. Ако погледнем филмовите продукции, шармантните реклами, всъщност най-очарователните сцени в тях са с чаша алкохол в ръка или с една елегантна цигара. Това е едната страна. Другата е, че е чисто физиологичен, много логичен проблем, който възниква неотменно. В тази възраст мозъчните структури все още се формират. И ефекта на едно и също количество алкохол, макар и безобидно, върху развиващата се все още незряла мозъчна система, предопределя много сериозни бъдещи рискове. Това ли е най-рисковата група у нас? Младите? Да. Не. Децата, аз ги наричам тези на по 13-15 да, да, години деца, които... Те до 30 са деца, де-факто, в тази възраст, но не бих казал, че младата възраст, тази незрялост, за която говори доктор Кънчелов, е съществува сигурно, но има и по-лесна ранимост при част от младите деца. Иначе, така като увредени от алкохола, и най-тежко увредена е най-активната възраст. Средната възраст между 40 и 60 години, това е възрастта, която вече създадените навици в по-ранна възраст започват да се отразяват и да дават своя ефект. Да. И специално при соматичните заболявания, чернодробни, алкохолна кардиомиопатия, но води черния дроб при алкохола, се развиват в пълна сила. Но тук има пак тази прослойка, в която една част от тези хора, която е може би около 2/3, остава и продължава с тези навици и е работоспособна. Върши работа с намален коефициент на полезно действие, който остава и скрит. Остава скрит и от работодатели. Може би остава от тях самите, от семейството и от самите тях. Но те са няма как да си дадат сметка, че... Не си дават точна сметка. Добре. За финал. Въпроси към двама ви. Ако някой сега ни гледа от тези редовно ежедневно пиещи, който има скрита трудоспособност, т.е. няма сам за себе си обратна връзка и преценка, че има проблем. Какво, ако съветвате да направи този човек от днес за утре, да спре да пие всеки ден, да потърси лекарска или психиатрична помощ? Аз бих посъветвал всеки, който гледа, иска да обърне внимание на себе си и на бъдещето си. Всъщност здравето ни е дадено, но то не е нещо, което ще остане такова и занапред. Системната алкохолна употреба може да е приятна в момента и да е гвозда на вечерта и на партито, обаче ако се повтаря така 5, 10, 15 и 20 години, точно в средата на зрялата възраст ще донесе непоправими на обратими увреждани. Може ли сам да спре или това ще коства абстиненция? Ще има една сериозна цена. Но аз бих посъветвал всеки, който мисли за себе си, да помисли отново, да прецени в коя категория попада. Дали на хората, които пият умерено и не вредят на здравето си, дали от хората, които вредят на здравето си, но не могат да го приемат, да го признаят и го отричат,
или е вече близо до алкохолната болест или вътре в нея, където е необходимо непременно да потърси терапевтична помощ. Много ви благодаря за това гостуване. Уважаеми зрители, толкова от социална мрежа за днес. Оставяме ви в компанията на новините. Приятен ден и до утре в 15:30.